Днес, 6 юли 2023 година, се подписва съвместна декларация на Република България и Украина относно евроатлантическата интеграция на Украина. Сьогодні, 6 липня 2023 року, підписується спільна декларація між Республікою Болгарія та Україною щодо євроатлантичної інтеграції України. От болгарська сторона підписує негову превосходительству академік Ніколай Денков, міністр-председател на Република Болгарія. От українська сторона підписує негову превосходительству господин Володимир Зеленський, президент на Україна. Від болгарської сторони підписує його високоповажність академік Ніколай Денков, прем'єр-міністр Республіки Болгарія. Від української сторони підписує його високоповажність пан Володимир Зеленський, президент України. Підписується меморандум за розбирательство між Міністерством на енергетиката на Република Болгарія і Міністерством на енергетиката на Україна за сотрудничество в області на енергетиката. От болгарська сторона підписує негову превосходительство господина Румен Радев, міністр на енергетиката на Република Болгарія. От українська сторона підписує негову превосходительство господин Герман Галущенко, міністр на енергетиката на Україна. З болгарської сторони підписує його високоповажність пан Румен Радев, міністр енергетики Республіки Болгарія. Від української сторони підписує його високоповажність пан Герман Галущенко, міністр енергетики України. Шановний пане прем'єр-міністр, господин прем'єр-міністр, уважаемые дамы и господа, уважаемые журналисты, команда премьер-министра, экипа на премьер-министра, скъпи, преди всичко хора, драги хора, скъпи народ на България. Радвам се да посетя вашата страна, вашата столица по покана на правителството на България, по покана на премьер-министра и да ви благодаря. Много е важно, дійсно моральної кризи, че в тази морална криза в България, в Европа България е защитница, противник на политика на геноцид, която Русия води против нашата страна, нашата независимост, против нашата свобода и против нашите хора. Отношението към Русия в различните страни, за съжаление, не е еднозначно. Това е живота, това се обяснява с това, че на хората често пъти им е трудно да признават реалността на злото, особено когато не са се срещнали с него. За съжаление, не са се срещнали. Когато няколко хиляди километра разделят някои страни и от руската артилерия, която безжалостно изпепелява градове и села в Украина, или когато хората не могат да усетят какво означава безсънни нощи и дни без спокойствие заради непрестанните сирени от руския терор с ракети и дронове, тогава е по-лесно да си отхвърлим мисълта за извършеното зло от Русия. И толкова по-ценно е разбирането, което получаваш от страни, от хора, от лидери, които не отхвърлят истината, които избират пътя, моралния път, пътя на защитата на живота и свободата. Искам да ти благодаря, България, за подкрепата и защитата на живота на нашите хора. Благодаря ви, господин премьер-министър. Много ви благодаря. Също благодаря на госпожа вице-премьер-министър. Още веднъж ви благодаря на цялото правителство и на парламента на България за моралната сила на вашите решения, за това, че честно признавате действителността и съществуващите заплахи. На нашата украинска земя дойдоха руски окупатори. Те убиват, измъчват, депортират деца. Ние трябва да търсим, принудени сме да търсим на украинска територия украинските деца, защото тя ги отвлича, именно ги отвлича, разделя ги с семейството им и се опитва да ги научи на ненавист. И сега, когато трябва всички да бъдем единни, заснована на правилах,
и да изгради международен ред, основан на правила. Всеки, който желае мир за себе си и за другите народи, единството е пътя. Днес ние с господин премьер-министъра проведохме много съдържателни преговори по целия комплекс от нашите отношения и преди всичко по отношение на сигурността. Скорошният терористичен акт на Украина неотдавнаше на Каховската ВЕЦ замърси нашето общо Черно море, показа колко крехка е нашата ситуация в нашия регион. Докато трае агресията на Русия, днес се договорихме значително да активизираме сътрудничеството в отбранителните ведомства, в отбранителния сектор. Непременно ще споделим и с партньорите си, че нашата обща сила стана по-голяма. Обсъдихме отбраната и помощта, която България предоставя на нашата страна детайлно. Детайли предачи по точно подробности от предаването на отбранителен пакет. Разчитаме на това сътрудничество, което вече ни помогна да защитим много хора. Много благодарим. Ще продължим разговора, особено за продължаването на лекуването и рехабилитацията на украинци, украински войници в България и за обучението в България на военно-медицински персонал в България. Помолих България да вземе участие в възстановяването на България, особено в образователната сфера. България е готова да се присъедини към възстановяването в екологичната сфера. Обсъдихме сътрудничеството в областта на енергетиката, стабилността на пазарите, част от архитектурата на стабилността във всяка страна. Ние ще правим повече за стабилността в областта на енергетиката и ще търсим ценова привлекателност за обикновените хора. Трябва да защитим хората от ценови кризи. Радвам се, че енергетиката става един от приоритетите на сътрудничеството между Украина и България. Парламентът на България одобри току-що. Нашите министри на енергетиката подписаха съответни меморандуми за сътрудничество. Естествено, обсъдихме взаимодействието си в сферата на европейската и евроатлантическата интеграция. Разчитаме към началото на преговорите за бъдещото членство на България, на Украина в Европейския съюз. Подписахме обща декларация, която за свидетелство подкрепата на България от България на нашите евроатлантическа интеграция. Това е вече 22-я пакет. Това е много важно, че по-голямата част от Европа е за обща безопасност. Обща сигурност. Още веднъж искам да ви благодаря, господин премьер-министър. За още нещо съм лично благодарен за формулата на мира. Информирах господин министъра за реализацията на нашата форма на мира. Искам да отбележа готовността на България да вземе участие в тези усилия. Вече започнахме консултации на ниво съветници и посланици. Важно е, че започнахме да обсъдим тази работа с България на ниво посланик. За сега още обаче не е определен посланик на България в Украина и днес ще говоря с президента на България. Надявам се, че скоро ще сможем отново да работим по формулата на мира на глобалния самит за мира, който ние среща на върха, който подготвяме и каня и България. Благодаря още веднъж за приемането на наши хора, принудително преместени. Аз високо оценявам това. Това беше такъв сложен момент за нашата държава. Повярвайте ми, не само за подкрепата, а и с голяма благодарност на всеки и всяка от вас, хората, за убежището, за подкрепата. Украина никога няма да забрави, че в такъв труден за наш момент на загуба на животи в борбата за живот, че вие сте с нас. Високо оценявам това. Много ви благодаря. Слава на Украина!
Много благодаря. Господин президент, за мен е удоволствие да ви посрещна днес в София и да изразя лично своята и на българското правителство подкрепа за борбата на Украйна срещу военната агресия на Руската федерация. България е последователна в подкрепата си за суверенитета и териториалната цялост на Украйна, защото сме убедени, че независима и суверенна Украйна е ключова за евроатлантическата сигурност и сигурността в региона. Русия трябва да се изтегли безусловно от украинската територия в нейните международно признати граници, както и да понесе съответната отговорност, включително и за военни престъпления. Украйна заема важно място във външнополитическите приоритети на България поради историческата, географската, културната и езиковата близост между двете страни. Освен това, в Украйна се намира най-голямата българска историческа общност зад граница. Поради всичко това, страната ни не може да гледа безучастно страданието на милиони хора само на няколко стотин километра от нашите граници. Още от първите дни на конфликта, тогавашният премиер Кирил Петков и финансовия министър Асен Василев лично се ангажираха на европейско ниво в подкрепа на украинската кауза. Кабинетът Петков включи нашата страна в усилията на Европейския съюз, НАТО и Международната демократична общност в помощ на Украйна – политическа и дипломатическа, хуманитарна и военно-техническа. Също така България стана втори дом за стотици хиляди избягали от ужасите на войната украински бежанци. Оказваната по двустранна линия помощ до момента се определя с три решения на българския парламент и поставя страната ни на едно от челните места по подкрепа, измерено спрямо брутния вътрешен продукт на страната. Тя стана особено силна през последните месеци при настоящия състав на Народното събрание и излъченото от него редовно правителство. Освен това, страната ни подкрепи всички санкционни пакети срещу Русия, въпреки трудностите пред българската икономика и чувствителността в областта на ядрената енергетика. Неотклонен български приоритет остава осигуряване на правата на българското малцинство в Украйна. Вярваме, че легитимните интереси на нашите сънародници ще бъдат надлежно отчитани в процеса на реформи, включително при изграждането на цялостна правна рамка относно защитата на правата на националните малцинства в Украйна. Българите в Украйна са естествен мост на сътрудничество не само между нашите две държави, но също и между Украйна и Европейския съюз като цяло. Уважаеми дами и господа, днес с президента Зеленски подписахме двустранна политическа декларация в подкрепа на евроатлантическата интеграция на Украйна, когато това стане възможно. Ние познаваме от собствен опит трансформиращата сила на членството в силни организации като Европейския съюз и НАТО. Процесът на разширяване трябва да върви заедно с процеса на реформи в страната кандидат. Опит, който имаме, и той не е лесен. Бъдещето на Украйна е в сърцето на европейската сигурност, в НАТО и Европейския съюз. България ще продължава да помага активно в подготовката на Украйна за включването и в тези две организации. Нашата страна е готова да участва и след военното възстановяване на Украйна. Ние можем да предложим експертиза и материална помощ за енергийната и транспортната инфраструктура. Български компании имат готовност да помогнат при реставрацията и консервацията на засегнати културни паметници в Украйна. А от разговорите с днеска разбрахме, че украинската страна има интерес да работим заедно и в областта на образованието и развитието на новите образователни технологии. България иска устойчив и справедлив мир в Европа и света и ще направи необходимото, за да приближи всички ни към него. Очаквам с президента Зеленски да се видим отново само след няколко дни на срещата на върха в Вилнюс на НАТО, когато ще бъде и първото заседание на новосформираният съвет НАТО, Украйна, на който ще бъдат взети важни решения. Благодаря, господин президент, за визитата. Дякую. Господин президент, ако позволите, има въпрос от Българска национална телевизия.
Обсъждате ли, обсъдихте ли с българското правителство? Обсъдихте ли с българското правителство в процеса, обсъждане ли сте на предоставяне на допълнителна военно-техническа помощ чрез тежки въоръжения, системи или ракетни установки или друг тип тежки въоръжения? И какво бихте казали на онези хора в българското общество, които са против това, смятайки, че това по някакъв начин ни приближава по-близо до конфликта? Ние благодарим за подкрепата в отбраната, която ни предоставя България. Тя е абсолютно публична. Виждате как правителството подкрепя това и го съобщава, а след това парламентът го гласува. И днешното гласуване беше гласувано. Това е един пакет за защита. Това не е за настъпление. Това е един пакет, за да могат родителите да защитят децата си, а не както в началото на войната, когато хора в руска униформа изнасилваха руски деца, украински деца. Наистина, изнасилваха ги пред очите на техните родители. И мога да ви кажа, че масови изтезания, масови погребения, ако говорим за артилерия, това е за да не дойдат те отново при нас. Тази артилерия стреля на определено разстояние, дори не на територията на врага Русия. След всичко, което е заслужила с това, което е свършила, но тя не бие по тях. Тя работи, за да не дойдат те отново в Украйна. Това несправедливо ли е? А когато говорим за противовъздушна отбрана, за какво говорим? Те по какво стрелят? Използват ракети по нашите военни. Те използват ракети по цивилното население, по жилищата на хората. Когато казват, че това е изтока и там че бият по военни, не, днес бяха убити хора в Лвив, на границата с Полша. Това е вече граница със страна, която е членка на НАТО. Знаем случаи, когато един или друг снаряд или някои отломки попадаха на територията на друга държава. Какво мога да кажа? Вашето решение е суверенно решение е да помагате на Украйна или не. Всеки човек има правото и всяка страна има правото да се защитава. Всеки човек има правото да защитава децата си. И всички вие тук, ако при вас нахлуе човек, дори такъв, от когото вие такова нещо не очаквате, вие ще защитавате децата си, защото в противен случай ще останете без тях. Представете си. Ние не знаем къде са 200 000 деца. Представете ли си такава число? Какво друго мога да кажа? Ние не знаем къде са 200 000 дечица. Част от тях са депортирани. Част са на окупираните територии. Кой от тях е жив? Не знаем. Малко ли е, за да ни помогнете да се защитаваме? На мене ми се струва, че не, но това е правото на всеки човек и всяка държава да избира. Впрочем, ние сме за правата на хората и се борим. Бих искала да ви попитам за сътрудничеството в областта на енергетиката и по-специално за реакторите от Белене. Всъщност, какво точно Украйна би искала да закупи от нас? Цялото оборудване за Белене, или което включва и реакторите, или не? Защото има редица експерти, които твърдят, че самите реактори няма да са от помощ на Украйна, но останалото оборудване би им свършило много добра работа. Благодаря ви. Благодаря и аз. Четох най-различни експертни, част от експертните би ги сложил в кавички мнения. Това, което е важно, е, че започнаха сериозни разговори за това дали биха могли реакторите да бъдат използвани в една от атомните централи в Украйна. Разбира се, това е само начало на преговорите. Има много технически параметри, има много финансови и икономически параметри, които трябва да се дискутират, но разговорът е по същество за голямото оборудване, което би могло да бъде използвано в Украйна, ако успеем да проведем тези преговори и да стигнем до съгласие как би могло да се реализира тази сделка.
Така че молбата от тук нататък е да слушате това, което казва министъра на енергетиката, това, което казва правителството, защото много често така наречените експертни мнения се оказва, че отразяват различни или недостатъчно информирани, или може би някакви ангажирани с други интереси мнения.